Той Виктор обяснява как е мега self-made, както и Илон Мъск обяснява, че е self-made, както и Доналд Тръмп обяснява, че е self-made, но всички те са взели по някакви милиони от техните да си почнат бизнесите, така че да я знам. Да, била съм... Бро, не говори на Изус, моля те, едното гледай само Илон, баща му го е заебал, май. Is Elon self-made? Not entirely self-made. He was born into a wealthy family in South Africa which provided him with significant financial support. Да я знам. Не се дори да го заебал, баща му, семейството му има пари, така че да я знам. The first one was that Elon had a falling out with his father in 2016 over the latter support for Donald Trump. 2016 едва ли го е заебал тогава. Бащата на Илон евентуално имал някакъв falling out. Евентуално 2016 да има някакъв falling out с баща му. Илон на колко е? Преди 9 години имал falling out с баща му. На 45 е имал falling out с баща му. Не е било... О, баща има заеба на 45, смисъл. Не е нещо, от което не мога да се... да bounce back със сигурност.